ние предоставяме от Икономедия изготвяне на политика и проекти в областта на КСО по време на кризата. Цел. Всеки един проект трябва да има цел. Нашата цел е... Ако искате само да заповяда и да сменя слайдовете малко по-лесно. Целта е да се върнем на целта, защото целта е важна. Промотиране на КСО по време на криза. При растящи дефицити в самите фирми, намалели парични потоци, някои фирми едва се справят да оцелят, как да отделиш пари за КСО. И много фирми, които имат практика и дълготрайни традиции в този аспект, изведнъж спират да го правят. А това е най-грешният ход, който може да се направи. Основните критерии, които ние трябваше, бяха ни заложени като рамково ограничение на проекта. Трябваше до 3 проекта да направим, взаимосвързани, ползване на вътрешен ресурс и най-големият удар за всички финансисти в нашата група, 1000 лева ни дадох. Възвръщаемост 1 година. Тежко беше, но ще видите как сме се справили. Ситуацията, която заварваме в Икономедия. Бюджет за КСО няма. Периферни бюджети ограничени. Обучение, тимбилдинг и те също ограничени. Има едно много просто решение. Тук, за да измисляме простите решения, можем да използваме популярните решения. Много фирми решават да си осиновят животно от зоологическата градина и да се грижат за него. Но ние ще се грижим за лешояда, като представител на финансистите, тъй като те са вече изчезващи покрай кризата и много мразни. Но до тук с тези популярни и непрактични проекти. Преминаваме вече към сериозните 3 проекта на нашата на Икономедия, които нашия екип разработи. Първият проект е за корпоративна социална прозрачност. Започваме една рубрика. Искаме да се превърнем в локомотива в медийното пространство и на обществото, за да проследим в всички тези 49 фирми, които са подписали кодексът за КСО, кой какво прави. И не да се превърнем, но дори да се превърнем в съдник на тези фирми. Ние искаме да изкараме добрите и лошите практики, за да е ясно за всеки един. Коя фирма какво прави, за да акцентираме ние върху прозрачността. И се надяваме и съответно с нашите кампании за КСО да дадем пример на тези фирми. Да. Втория проект, тъй като ни останаха 1000 лева бюджет. Които не можахме да изхарчим в първия. Да, нямаше да са ни много от полза. Решихме да ги дадем на някой, който би имал полза от тях. Насочихме се към студентите. Тъй като имахме леки проблеми с генерирането на идеи в началото, решихме да делегираме решаването на казуса към дадени други студенти под формата на есей, конкурс есей, КСО по време на криза. Насочихме се към студентите от 3-ти курс нагоре, като първата награда съответно е стаж в Икономедия, стипендия 10 месеца по 100 лева и публикация в Капитал, което е едно добро начало за кариерата. Съответно от 2 до 10 място отново получават стаж в Икономедия и публикации в университетските вестници. Какво не... Това е прозрачността за студентите. Те започват да мислят в една по-положителна насока. Посока корпоративна социална отговорност. Получават стаж в обективната медия и получават кеш. Което е плюс. Окей. Най-последните са ясно по край на кращата, ние сме Икономедия. Имаме си платформата и съответно ще използваме и социалните мрежи, които всеки знае, университетските кариерни центрове и партньорите ни като ISEC, например. Третият ни проект са вътрешните инициативи. В момента Икономедия има ограничен бюджет по отношение на тимбилдинг и на обучения. Затова ние започваме да търсим вътрешни ресурси. Започнахме да се насочваме към алтернативните начини. По-евтините начини. Алтернативните начини. Не са по-евтини, защото прибягваме до алтернативите. Това са изброени начините. Съответно, Маратона ни ще е под надзор как да избягаме от кризата. И последния, който не успее да избяга, го уволнява. Това е също альтернатива. Не е толкова, да. Значи различни състезания ще организираме турнири, покрай който път му се. Чакай, бля.
Яко. Следващата част е партньорства с компании, които предлагат социални дейности. Какво означава това? Това означава, че ние им осигуряваме рекламното пространство, а те осигуряват на нас почивката, тимбилдинга, социалното на екипа и така нататък. И съответно малко клишираните инициативи с мотото "Посади дърче, полей градинка и скупни хлеба". Повишаваме продуктивността на екипа, което означава нашата възвръщаемост в дългосрочен план. До тук всичко добре. Тук всичко добре. Ние изпълнихме нашите критерии. Имаме 3 проекта. Но ние, както споменахме и екипа по-рано, направихме следващата стъпка. И нашия кост беше 4-та група. Какво направихме? Тъй като ние бяхме, както казах, в една зала и на нас ни беше изключително тежко, отново няма да подчертавам, като финансисти, да имаме 1000 лева бюджет, а те съседно до нас седящи с 2050 лева и да се чуят как е. Пак е повече. Финансист, няма да коментирам. 250 000 лева. Ние решихме някакси да се възползваме от това и ние успяхме, защото там леко сме подчертали защо. Момента, имахме много тежки преговори. Те се нуждаеха от нас. Те определено се нуждаеха къде да рекламират. Ние бяхме обаче готови да им дадем огромна отстъпка, тъй като вече, както посочихме в първия проект, сме започнали тази инициатива. Да сме локомотив на КСО в България, да дадем силния тласък и точно този начален тласък, който е нужен. Естествено, те, както казаха, крайно песимистично, но ние им казваме трябва ви. Ама абсолютно ви трябва. Следващия слайд, да. На следващия слайд те искаха в един момент 3 милиона флайера за 20 000 лева. Защото ние им предоставихме, че те могат да използват нашата печатница. Ние пък искахме 50 000 лева от другата страна, поне 50 000 лева. Естествено, след дълги преговори, вчера към 6 часа успяхме да стигнем до някакво крайно решение. Изготвихме един пример на оферта за реклама, която достигна 80 000 лева. Те се съгласиха и решиха да рекламират в Кариери БГ, Капитал БГ и Дневник БГ. Както и 20 000 лева отидоха в нашите печатници за печатане на флайер. Искам да отбележа, че отстъпката, която правим за Екопак е 28%. И въпреки това, голям процент от парите от приходи от реклама ще отидат в насърчаване на КСО в самата фирма за развой, за да служим ние за пример, за да може да продължим нататък. Естествено, взаимоизгодите са очевидни, те получават отстъпки за реклама, ние пък получаваме рециклирана хартия по веригата на по-ниска цена и преминаваме към следващия слайд, където резултатите от цялото това нещо. Резултатите са много големи. Ние започнахме с 1000 лева. Докарахме 100 000 лева. Ако извадим 1000 лева, на всеки му е ясно, че имаме 99 000 лева възвръщаемост. Забравих да подчертая, че договор е за 4-месечна реклама. Даже можем и да кажем, че сме си спазили срока от 1 година. Ползите много. Съответно, и ние се надявам се и за обществото ако това нещо, примерно, бъде осъществено, ползите да са много. Защото най-накрая се поставя от една голяма медия, като Икономедия, с всичките вестници и медийни инструменти, които разполагат да насочат вниманието точно в тази насока. И благодаря ви за вниманието. Много благодарни за сътрудничеството. Заповядайте и вие, моля ви. Малко ще трябва да дигнем целия ред, ама искаме да изкажем благодарност към всички.